господин Председател. Професор Балтов, ние с вас сме най-неподходящите на тази трибуна в този дебат, според мене. Но понеже вие си позволихте да кажете нещо, което отговаря частично на истината, аз ще си позволя да ви репликирам. Вие много добре знаете, като директор бивш на Пирогов и като администратор държавен бивш, каква е общата сума на задлъжнявост на болниците. Но докато вашата политическа сила управляваше здравеопазването, както и целият политически живот в България, никой от вас, ще министри, не отговори на въпросите как се достигна до тази задлъжнялост. Правиха се какви ли не предложения. Тук до вас стои един уважаван икономист, който беше създал една финансова конституция, която рухна на лечебните заведения, тъй като самите лечебни заведения възстанаха срещу нея. Нека да не спорим. Той е вече в историята. Затова нека да не говорим за лечебните заведения. Целият механизъм на тяхното финансиране е погрешен и вашата политическа сила го поддържаше 12 години. Не е сега проблема ние с вас да обясняваме тук, както каза господин Аталай, на енергетиците как трябва да се решават проблемите. Има енергетици тук, те внушават своите така решения, своите виждания, а залата ще подкрепи или няма да подкрепи. Благодаря ви, господин Председател.